Библиотекарят от Ънст е сборник с разкази, които са подбрани разнообразно, както жанрово, така и стилистично. Всяка една история ще ви пренесе в нейн собствен свят. Героите имат различни тързания, свързани с семейството, приятелите, нещастието, любовта, страстта и времето. Ще прочетете за плачещото момиче, за островът на забравата. Ще послушате какво предават по радио смърт и какъв може да е монологът с Бог. Интересни заглавия, истории с дълбок смисъл и мъдрост. Сборникът с разкази «Библиотекарят от Ънст» ще ви усмихне и натъжи едновременно и силно ще ви развълнува.